vous avez vraiment parlé de... марка Грация в България. Началото на международната мрежа започна именно преди 10 години. Вече има 20 издания в цял свят. А именно с българското издание стартира тази международна мрежа. И днес те всички празнуват с нас. Тук в България преминахме през истинска революция на модния и рекламен пазар. Започнахме с равен старт, но днес се гордеем, че сме лидери в сегмента на женските списания. Необикновеното приключение в света на модата и красотата, балансирана с истински истории, продължава и днес. Благодарим на всички фотографи, стилисти, гримьори, фризьори, модели, автори, репортери, рекламодатели, приятели. Те всички са с нас тази вечер. Продължава да бъдат с нас в това приключение.